Божие възпиране нашето ради спасение. Христос истинен Бог наш, молитви за чисти и препорочни светия Твои Матере, за Ти славни съхвали апостол, преподобни богоносни отци наши. След литургията катедралния храм потегли празнично шествие към плажа на крепостта Баба Вида. Въпреки минусовите температури, стотици жители на града до толкова си наблюдават ритуала с хвърлянето на Богоявленския кръст. Благодарим на всички вас и тези смърчаци, които са вече във водата, и нека през новата година да бъдем здрави, читави, щастливи, да бъдем благоплодна нашата земя, да бъде щастлив българския народ и майка България. Амин. Щастлив празник! Общо 24 мъже и една жена скочиха в ледените води на река Дунав, за да извадят Богоявленския кръст. Най-младият бе на 21 години, а най-възрастният на 54. Пръв до кръста допълва Светлин Николаев. Той участва в този ритуал за първи път. Значи за първото е нужда от малко късмет и за кораж. Светлин е завършил скулптура в Художествената академия в София. След около 20 дни му предстои изложба в столицата. Представям моите скулптури, които съм правил последните 3 години. Всички смелчаци, които се хвърлиха в река Дунав, за да уловят кръста, получиха парични награди. Те бяха връчени от кмета на община Видин Румен Видов. Благодаря на всички вас, че независимо от студеното време сте тук, но най-вече благодаря на тези, които влязаха в студените води на Дунава да извадят кръста, за да продължи традицията българска и християнска и да има здраве за целия български народ. Използвам възможността да поздравя всички именици на днешния ден. Нека да е честито името им, нека да са живи и здрави. Според народното поверие, ако Богоявленският кръст замръзне,